Здравейте на всички, аз съм Дарито 23 и отново тук с мен един приятел, той е Лъчо Маняка. Хора, йо! И днес аз ще правя Venom 961 с истинския му костюм, както всички го знаете в Spider-Man. И ще позирам клипа и ще го направя цялата скулптура, ще го пусна много скоро. Готов ли си? Не, живичката. Здравейте, върнахме се и ето как изглежда нашия герой. Красавец е. Той е секси. Сега подробности. Ма не по-секси от мен, аз съм Как е добър. Ето този път пак е с изплезения език, както всички останали скулптури. Само да ви представя, това от тук е един индиец. Ето къде го виждате. Това от тук е индиец. Той е маняк. Мой макет малко. Това от тук е първоначалният Веном в официални дрехи. Това е Веном в обикновени дрехи. А това е Веном в костюма. Чакай, само са десат. И е това. И това беше всичко от мен. Лайквайте, коментирайте и се абонирайте за моят канал и до скоро.